Здравейте, приятелчета! Пореден хубав, красив полет на този улюден низ. Няма такова място друго. Просто тия облачета, това да летиш на това цялото нещо и после към морето. Много найс. Много найс. Ми предстои да влеземе малко, по-скоро да не влизаме, а да минеме над млякото. Най-якото. Жестоко. Улюден низ rules, бейбе! Улюден низ rules! Ах, че якичко! Не човешко. Просто нямам думи. Somewhere over the rainbow, over the clouds. Жестоко. Просто толкова яко, че Евалата райче на тебе, че движиш цялата тази система да прави такива красоти. Това просто е нереално. DreamWorks, Hollywood, Sceneries. Жестоко. Просто жестоко. Леле. Епично. Epic mode, улюден низ. Дали да не направим нещо тук на този облак? Ей, като тия пичаги там отпред. То си изкушава. Изкушава си да му се муснеш малко в тази схема. Добре, айде ще направим нещо. Хоп. Ей, тук малко отпред ще направим горе-долу същия номер. Просто много кефи. Ау! Ту-ду-ду-дум! Yeah, baby!